Още от деня продължаваме сега с Венцислав Мицов. Той е кандидат за кмет на район Младост от Глас народен. И втори в листата за общински съветници. И Димитър Димов, който е кандидат за кмет на град Сливен от политическа партия Атака. Здравейте и на двама ви. Добър вечер. Първо, така като продължение на разговорите, предишните два разговора, предполагам, че ги слушахте. Не се ли притеснявате, че тези огромни международни проблеми, които засипаха света, Европа, Вашингтон, Русия и Ислямска държава, може да затисне вашата кампания за местни избори? Има ли някакво притеснение у вас, че хората качи се втренчиха в това, което става извън България и много не гледат какво се случва по време на тази кампания за изборите на 25 октомври? Притеснение нямаме, но наистина темата е доста актуална в момента. Аз мога да кажа само, че август месец 2013 година партия Атака за първи път в България повдигна въпроса, че ние трябва да изградим защитно съоръжение на нашите граници, трябва да дигнем стена, защото няма да мине много време и този проблем ще бъде най-голям за България. Ето, виждаме, че това в момента е реалността. Има реалната опасност стотици хиляди бежанци да прекрачат нашите граници. Не знам, ако те тръгнат към България, по какъв начин ще ги спираме. Това вече може би ще бъде абсолютно невъзможно. Ето затова ние още преди 2 години предлагахме да бъде изградено това съоръжение, за да не се стига до момент като този. Това ще бъде ли аргумент във вашата кампания в Сливен? Мога да кажа, че ако Атака управлява град Сливен... Хората страхуват ли се в Сливен от бежанска вълна? Страхуват се всички българи, не само в Сливен, защото ако тези хора прекрачат нашите граници, те ще бъдат настанени във всеки един български град. Сами разбирате, че ако 500 хиляди души прекрачат границите на България, те няма да бъдат съсредоточени в един или два града, ще бъдат дано не са във всеки един 500 хиляди, въпреки че те прогнозират, Върховния комисариат за бежанците прогнозира 700 хиляди до края на тази година да влезат в Европейския съюз. Слава Богу, не през България, за сега. За сега май от други места минават. Кажете сега в район Младост, имат ли по-голям интерес към кризата отвън или се вгледали в кризата вътре? Вижте сега, няма как такива глобални процеси да не предизвикват огромен интерес и огромно притеснение у хората, защото това безспорно са някакви много големи неща, които стават извън нас, така че ние втренчено ги гледаме. Няма как да е по друг начин. Разбира се, обект на тази кампания далеч не са геополитическите проблеми и смятам, че ние трябва да коментираме друго в момента, но все-таки това е нещо, което трябва тепърва ще наблюдаваме последствието от всичко това и тепърва ще се случват различни неща в тази посока. Виждаме всички какво става в момента. Виждаме ударите, руските, виждаме и не знаем какво ще се случи утре обаче. Това е големия проблем. Това, което мен ме притеснява в цялата работа е, че така наречената хибридна война отново ни кара да викаме да живее Русия и да живее Това притеснява ли ви? Ами да, защото всъщност не чувам никой да казва да живее България в цялата тази работа. Ами аз пак ще дам един пример с вчерашната анкета. Между другото, тя има своите аргументи. Аргументи ги намериха и министър Ненчев, и Сергей Станишев. 1000 човека гласуваха в анкетата ни, подкрепяте ли въздушните удари на Русия в Сирия? 82% казаха да. Това смятате ли, че е хибридна война? Това е защото отговора на хората се дължи поради факта, че Русия в момента е единствената държава, която може да прекрати реално кризата, която се случва. Защото... Сама? Да, защото... Мислите ли, че сама Русия може да се справи в Сирия? Вижте, ние няма как да разчитаме на САЩ да прекрати тази криза, защото Съединените щати бяха тези, които предизвикаха. САЩ родиха Ислямска държава, сега излизат пред хората и обясняват как ще се борят с нея. Вие създадахте, господа американци, единственото, които реално фактите го сочат в момента, могат да спрат тази криза огромна, която може да залее България утрешния ден, това са руснаците. Не защото имаме руска политика, руски виждания, това са фактите, те са реални. Единствената държава, която в момента може да спаси не само България, а изобщо, ако трябва да говорим за европейския континент, това е Русия. И това е Господин Мицов, за спрем по тази тема, имате ли аргументи, контраргументи на казаното до тук? Ами, аз помня как ни спасяха веднъж руснаците. Няма никакво значение. Аз предлагам да говорим за нещата, свързани с тази кампания, защото мисля, че геополитическите неща са съвсем друга бира. Отиваме на вътрешна политика. Сега, преди малко казах аз, преди час, 42 702 ако не знаете, гледах от днес точно това, да, на кандидатите за кметове на общини, райони, кметства и така, които са регистрирани. Това са всъщност всичките участници в изборите тази за които ще се гласува. Точно така. Аз не знам тези 42 702 какви аргументи имат да влязат в искането си да станат общински съветници, кметови и така нататък. Вие обаче кажете с няколко изречения на зрителите, защо искате да станете вие кмет, вие
Аз кмет. Вие кмет, колегата вие общински съветник. Аз мога да кажа, че основните аргументи, не само моите, на всички мои колеги от Атака, които се кандидатираме за местната власт, не са просто заради самата игра, така да се каже, заради самото състезание. И заплатата не е толкова Нашите аргументи висока, са сериозни. Точно така. Нашите аргументи са сериозни, защото аз тук конкретно за Сливен, ако трябва да говоря, моя роден град, и без бежанци, хората на Сливен в момента, гражданите, са подложени на един изключително голям терор, един тормоз. От кого? От циганското население. От циганското Защото население. последните 15 години Сливен се превърна в едно огромно циганско гето. И това е живата истина. Съжалявам, боли ме да го кажа, защото аз съм от този град, най-хубавите ми години са минали в този град, но той се е превърнал в едно огромно гето. Знаете ли как денонощно циганските махали, които вече са много на брой в град Сливен, тероризират може би над 4. Те тормозят българското население с денонощни озвучавания, силни музики, такива цигански манета, което тормози българите. Генерал Милев беше тук, кмета ви сега, той каза, че няма такова нещо, всичко е спокойно, радостно, щастливо. Циганите си живеят спокойно, българите до тях. Само ще кажа, че местната власт в лицето на господин Милев, да, изгледах неговото предаване при вас, как да кажа, тази власт се пропита вече в една огромна корупция. Сливен последните 10 години, освен с нападение на цигани с корупционни скандали, с друго не се е прочул, което е за съжаление. Местната власт не направи нищо да озапти това ромско население, което денонощно тероризира. Не направи нищо да свали тези високоговорители, които се опитват да налагат, как да кажа, своята вяра на останалите граждани на Сливен. Този мюезин, който денонощно вие от тази джамия, това е позорно. Ако дойдете и изкарате само една седмица в Сливен, да чуете как и посред нощ ще пускат тези говорители, това е умишлено. Нямам против нищо тяхната вяра, нека да си я изповядват, не мразим никой, не сме против никой, само че изповядането на вярата не трябва да пречи на останалите хора. Само че тези цигани или роми, както ги наричате, нали знаете, че те са избиратели? Точно така, но те са избиратели за другите партии, всички сега, които ви гледат, ще гласуват не за вас. Вижте, аз и моите колеги от Атака никога не сме се борили за циганския вод, защото той е купен, така или иначе. Да, може би има и съвестни хора между тях. Аз вярвам, че има такива, които може би по съвест биха отишли и гласуват. Добре, като говорим обаче за купен вод... техния вод е купен и разчитат големи партии. Да говорим за вас, господин Мицов. Кое има по-голяма тежест тази кампания? Парите или идеите? Като говорим за купен вод, въобще да обобщим всичко, да започнем от 42 700 души през купения вод и през ромите, защото темата е... Всъщност всичко е свързано. Тя е изключително важна. Най-напред толкова много кандидати за кметове, толкова много кандидати за шефове. Реално България при такива ниски заплати. Много вожд, малко индианец. Мене започва така да ми се струва. Това, което ние целим с нашите кандидати, хората, които са при нас, целим е да бъдем свързващото звено между общините и между хората. Защото хората не знаят, че от тях зависи всичко. Хората не знаят, че от тях зависи това, което трябва да се случи. Веднъж на 4 години обаче. Не, през цялото време зависи от тях. Как? Обаче? През цялото време зависи как от тях. Да реализират това свое правомощие? Ето тук връзката е скъсана. Връзката между човека и общинския съвет е общинския съветник, нали така? Да. Вие знаете ли си общинските съветници? Знаете ли си районния кмет? Знаете ли кой? Чел съм ги при 4 години и съм ги позабравил. Малко е срамно да го кажа, но и аз си разбрах сега съвсем скоро кой ми е районния кмет и как се казва. Ние не ги знаем, ние не си знаем правата. Ние искаме да накараме, не ние да влезем вътре и да кажем, ние вътре ще влезем, нещо ще променим, ще влезем с едни 7000 общински съветници. Не. Ние искаме да влезем с малко качествени хора вътре и да накараме нещата да се променят и да накараме хората отвън да станат активни и да си търсят правата. И сега постепенно стигаме до ромите, защото това е една много пак напоследък наболява тема. Сега имаше бита учителка от ромка съвсем скоро, преди 2 дни. Да. Бяхме там. Погледнах днес една статистика. Статистиката е на КНСБ и е съвсем прясна. Според нея около 68% от всички български учители за училище и за детски градини, говорим, са били тероризирани. 68%? 68%. Те са били тероризирани психически и физически. Възможно ли е това? Това е на територията на цялата държава. На територията на цялата държава, да. Очевидно е възможно, защото тази статистика все пак е някаква сериозна. Тя вероятно касае синдикални членове на този синдикат. И се питам аз, какво се случва всъщност? Всъщност се случва това, че няколко модела рухват. Ето тук колегата от Атака, който каза, че има така мюсюлмани, които пречат на другите. Къде е православната църква в цялата тази работа? Питам аз. Например, къде е семейството?
Къде са те всичките клетки на обществото? Къде е образованието? Ние спестяваме пари от образование, спестяваме пари от култура. И всичко това сега се обръща срещу нас. И ние берем плодовете на това, че 20 години сме натикали културата и образованието и всичките тези неща сме ги натикали във ъгъла, наритали сме ги под стълбите. Един учител не може да взима по-малко пари от един шофьор в градския транспорт. Това е нелепо. Един музикант може да вземе максимума заплата 600 лева. Разбирате ли? А този музикант е, да речеме, доктор на науките, той е водач на група. Това е абсолютно смешно. Това са обаче национални въпроси, Някои за които да, вие но говорите. някои не. Повечето от тях. Някои да, някои не. Местната власт как може да помогне за тяхното решаване? Веднага мога да ви отговоря, Кажете. като ви цитирам някои от точките, които ние от Атака сме заложили в предизборната надпревара. Като на първо място мога да кажа, че трябва да се създаде едно звено към всяка община. Това важи за цяла България и то да се нарича общинска полиция. Защото Общинска полиция има. когато има общинска полиция, в София има. Да. точно така, когато има общинска полиция, която да е на изцяло разположение на кмета на града, той може да се намеси пряко. Ето тук вече е неговата роля като Вие искате кмет. във всеки един голям град, всеки един вижте, аз български го град... предлагам да за има По-добре ги образовайте ромите, не дайте да им аз го пращате предлагам полиция. за град Сливен. Останалите кандидати нека сами да се направят Добре. сметка, сами да решат Давайте дали нататък. дали Вижте, колега, вие трябва да се толкова случи. години сте във властта, между другото, можехте нещо да направите. Ние никога не сме били във властта и вие много добре го знаете. Миналия това нещо. парламент, да кажем, Нека че не влизаме в бяхте по тези... някакъв начин. Това е безмислено да влизаме. Да, Въпросът не е искаме какво искам трябва да се спорим. направи. Аз казвам, за да се въведе ред и контрол в един български град, който е пропущял цигански терор, трябва да има едно звено като общинска полиция. А не са ли? За да може, наистина, когато не може да разчитаме на МВР, защото знаете, дават се хиляди сигнали, МВР не всеки път може да бъде адекватно. Вие знаете отговаря. ли, че на нас в кварталния ни полицай ходи с градски транспорт по адреси? Ако оставите да се изкаже, само бих допълвам ви допълнил. просто, не? И тъй като... В кой квартал? Един момент. Младост 4. Владос. И тъй като знаем, че българският полицай пък днес е докаран до едно унизително положение, да няма гориво, което се заради в патрулната кола, да няма лаптоп, да няма компютър на своето работно място, това пък естествено него го демотивира да бъде адекватен на сигналите на хората. Ето затова ние предлагаме да има една финансова помощ от общината към местното полицейско управление под формата на гориво, на технически средства като компютри, за да може този полицай, наистина обличайки униформата, той да има мотив да работи и да се справя с тази престъпност. Вие налагате сигурността като основен аргумент във вашата Това кампания. мисля, че в момента за Вие Сливен е в най-важно. Младост пак същото ли залагате или нещо друго, може би? В Младост, между другото, е Инфраструктурата ли търсите идеален вие? пример за добре интегрирани малцинства. Значи, там където живея аз... в Защото Младост живеете 4, от много дълго време там. Не, там живеят и роми. Ромите са Ама възпитани не са от културни един-два хора, месеца. които децата им ходят на училище, ходят на университети, няма никакви проблеми с тях, няма нищо. Значи това е модела, вероятно. Защото дайте да си кажем истината, защо се случват всички тези проблеми с ромите. Истината е, че с ромското ноу-хау или с циганското ноу-хау се печелят избори от 25 години. Партиите на статуквото нарочно държат едни хора в гета необразовани. Защото когато тези хора са необразовани, вярвам, че и колегата ще съгласи с мене, когато тези хора са необразовани, те са лесно контролируеми. Техните гласове се купуват за 20 лева, когато ги оставиш да не си плащат тока и ги плашиш всеки път, че ще ги накараш да си платят тока. Много ясно, че тези хора са лесно контролируеми и ще правят каквото ти кажеш. Такива в Младост има ли? Не. Няма. Но Там в Сливен е има. съвсем различно при нас положението. Аз мога тук да допълня колегата, че ето именно една такава мярка предлагаме ние в нашата програма. Другия голям проблем изобщо в цяла България е демографската криза. И за съжаление, когато Те държавата... ромите я решават помежду си. Не, те не решават, те решават проблема да се разраства циганското население и българското. Ето затова ние предлагаме, ако Атака управлява град Сливен, общината да отпуска финансова помощ на всяко едно семейство, на което се роди детенце, но отваряме една скоба при средно образование на двамата родители. Ето по този начин да се стимулира наистина образованието и на българи, и на роми, ако искат наистина да бъдат пълноправни граждани на тази държава, нека да се образоват. Защото съгласете се, че в момента българите са дискриминирани, ако трябва да говорим дискриминация. Циганите получават 17 вида помощи. Ние в нашата телевизия Алфа сме го показвали този материал. 17 вида помощи получава една циганка, българката получава 35 лева майчинство. Да се чуди как да ги харчи тези пари. Добре. Ето затова ние ще помогнем. Общината предлагаме да прави финансова Последен помощ въпрос към двамата. Много се радвам, че и колегите от Атака казват образованието. Значи сме стигнали до това, че образованието е изключително важно. Един изключително важен въпрос за партии, които търсят така изява в борбата с по-големите си събратия политически. Каква избирателна активност ви трябва на вас? Висока или ниска, за да можете да пробиете При всички в положения общините, за които кандидатствате? Не на нас.
въобще ни трябва висока избирателна активност на България. Защото високата избирателна активност ще намали до много голяма степен, ще намали купения вод. Не, купения вод. Защото купения вод не е само ромски. Да, купения вод е всякакъв. И още нещо. Има 1,2 милиона гласа фантоми по данни в сега махнаха 500 хиляди гласа. Чудесно. Похвалиха, че са ги махнали от избирателните списъци. Електронното гласуване може да го промени. Може да има активна регистрация електронна и всичко да се... Добре, в Сливен? Не е важно за нас, като политици, мен лично не ме интересува колко избирателна активност му трябва. Мен ме интересува хората да променят начина си на мислене. Да разберат, че основните проблеми в момента на градовете са тоталната циганизация, тоталната липса на контрол от общината, сделките, далаверите с обществените поръчки. И тук визирам участието на кмета на град Сливен, който беше при вас. Последните 2-3 години единственото, което се чува покрай неговото име е за употребата с обществени поръчки. Това трябва да бъде прекратено. Аз му зададох този въпрос. Той каза, че корупция в Сливен няма. Бюлетина номер 20, глас народен. Благодаря. Аз също казвам нашата бюлетина номер 16, за да може наистина Сливен да се остане, както го помним в историята, градина с те войводи, а не на циганизацията и корупцията. Успех в предизборната кампания ви пожелавам.